Първи на сцената излязоха коледарите на представител на фолклорна танцова студия Добруджа, за да отправят своя благослов и пожелания за здраве и благополучие. Официално събитието беше открито от Йордан Йорданов, кмет на община град Добрич, и Геннадий Ганчев, председател на Ротари клуб Добрич. Бих искал да започна от най-важното, и това са талантите на Добрич. В тази годишното издание, 22-ро подред, в книжката дарования има поместени 1000 деца таланти на нашия град. Тези дни по всички сцени, зали и салони, талантите на Добрич показват своите успехи и постижения. С гордо самочувствие те остават трайна следа върху лицето на нашия дел. Със слово, музика и танц, даруванията на Добрич претворяват нашия град и стават духовните негови посланици, както в страната, така и по света. В следващите два часа гражданите и гостите на града имаха възможност да се насладят на разнообразните изпълнения на децата, лауреати на национални и международни конкурси и носители на престижни награди през 2019 година. Стотиците даровите деца развълнуваха добричката публика с великолепните си изпълнения.